Здравейте, играчи! Днес започваме първо с PES-а. Този път няма да са два отделни епизода, а в един ще пуснем един матч на PES, един матч на FIFA. Но ме оставете аз да преценя кое да играя, приятели, защото все пак аз трябва да ви придам така доброто настроение, а там където го усетя по-добре, там би било по-добре и самото настроение. В PES-а много по-реалистично, много по-добре се движи топката, много по-приятно. В FIFA-та бързи менюта, добри трансфери, но феновете на FIFA-та искам да ме разберат, ако избера PES. И аз съм фен на FIFA-та, имам си отбор, кефи ме Food Champions, драфтовете, но искам реализъм в кариерата, ако играя кариера. А феновете на FIFA да знаят, че, т.е. феновете на PES да знаят, че ако изберем FIFA-та, това не значи, че спираме кариерата на PES с фанатика, а напротив. Играеме си я, така че просто ми трябва време да преценя. Гледайте внимателно детайлите и моля, ако сте истински фенове, разбира се, да ми дадете време и да ми дадете възможност сам да преценя кое е по-добре, защото това е важно. Добър вечер от съоръжението на Ливърпул. Ливърпул-Лестър, това е дербито, което ще наблюдавате днес. Страхотна атмосфера е взела. Туанзебе ще дебютира за нашият Лестър. Алисън, Кавлан, Ван Дайк, Гомес, Александър Арнолд, Лалана, Фабиньо, Хендерсън, Мане, Роберто Фирминьо и Мохамед Салах. Това е съставът на Ливърпул. Изглежда страхотно. Каспер Шмайхел, Чилуел, Сойун Чу, Туан Зебе, Рикардо Перейра, Грей НДД, Албрайтън, Тилеманс, Прайет и на върха на атаката Джейми Варди. Всичко е готово за началото на тази среща. Спечелихме първият си матч срещу Норич, сега да видим срещу Ливърпул. Тук ще е далеч по-тежко. Ливърпул натиска. Обрайтън е това, Прайет. Извеждаме Джейми Варди, но тук може би ще има засада. Или не? Няма засада! Каква възможност изпуска Лестър? Страхотна контратака. Отлична възможност, нека видим още веднъж точно на ръба на засадата. Ван Дайк изпусна Джейми Варди, но той не можа да спечели битката. Срещу Алисън, може би малко беше притеснен. Мане! Там Сойон Чу изби, но отново топката е в Мане. Възможност за Мане и спасяване на Каспер Шмахел. Възможно за Ливърпул, Салах с удар, но Каспер Шмайхел беше блестящ. Харесва ми до момента Аксел Туанзебе по какъв начин се представя. Открадваме топката отново с възможност за нещо повече, но не. Там Фабиньо ни спря. И сега Лестър с удар. Каспер Шмайхел отново на мястото си. Край на първото полувреме. Ние трябва да съжаляваме за нашата пропусната възможност чрез Варди, но виждате статистиката. Определено Ливърпул играе по-добре от нас. Нормално, като домакин, Ливърпул е изключително силен. Трябва да променим нещо, може би, през втората част. Страхотна грешка тук. Джейми Варди обаче не успя да изиграе по-добре ситуацията. Виждате какви шпагати Фабиньо за пореден път открадва топката от наш играч. Това може да се получи отлично, но там има нарушение в атака. Страхотна възможност за Ливърпул. Не, това вече е гол. Тук обаче се пречупихме и Фирминьо вкарва за 1-0. Ето как се пропука нашата защита, откъде дойде този пас. Там Сойун Чу и Туанзебе не се разбраха и 1-0 за Ливърпул. Този път двамата ни защитници се разбраха, но Сойун Чу сгреши. Такива грешки и засуетявания биха ни коствали много. Това е контратака. Дърпане изключително много за фанелката нашия играч. Аксел Туанзебе трябваше тук да бъде по-близко до Мане.
И тук си измъкнахме. Това вероятно ще е края на матча. И да, 1-0 за Ливърпул. Ливърпул спечели заслужено, но ние имахме своят шанс при 0-0, който пропуснахме. Ето е статистиката от матча. Надиграха ни при всички положения. Последен ден от трансферния прозорец. Нещо обсъждат нашият треньор и така собственика на отбора, предполагаме това. Тренировъчното игрище ни е това. Базата на стадиона. Можем да привлечем този играч, който ми го даде скаута. Централен бранител, по-опитен, на повече години, добър оверал от Локомотив Москва. Окей, ще го вземем. Опитвам се да взема и там и Ейбрахам и Адам Трауре, обаче не ни ги дават. Отново нещо обсъждаме, нещо мислиме. Футболисти, какво, що, за пари се говори, за някакви милиони. 158 милиона, 437 хиляди и 500, така ги разбирам аз, а дали са, може па и да са 15 милиона. Ние усилено искаме там и Ейбрахам, но той така и не идва. Джони Еванс го искат от Увърхемтън, но ние не можем да го дадем. Ами имам още малко възможности за трансфер в PES-а, така че ще оставя на вас да коментираме, да коментирате и да преценим дали можем да спечелим някой. Сейфвам си и отиваме към FIFA-та за решителния момент. В следващия епизод, разбира се, ще видите какво съм избрал, кое съм решил, дали FIFA, дали PES. Ще ми трябва още малко време да помисля, както ви казах. И хайде да влизаме в FIFA-та. Вече сме в FIFA-та за дербито между Шефилд Юнайтед и отборът на Лестър. Плюсът на FIFA-та, че има стадионите, има лицензите. Е, и в PES-а имаме лицензии, но тук виждате на пръв поглед менютата, коментаторите и другите неща са по-реалистични. Но пък геймплея е много по-далеч от реализма. Нека видим какво ще се случи днес. И да вземем така важното решение, къде ще се развиваме. Това е трети матч за нас, тук. Имаме две загуби с по 1-0. За съжаление паднахме срещу Челси в 90-та минута. И сега трябва да търсим задължително успеха. Ето го нашият менеджер. Виждате, ще играят с система 5-3-2. Те са един много добре така балансиран отбор, атакуват много добре. Ето го разположението на играчите. Да, никой не може да ви направи впечатление на пръв поглед, но сега ще видите какъв отбор са те. При нашите няма никакви изненади. Ще играе по лявото крило Джастин Куивърт, който е нова наша покупка. И така се представя на ниво. Бих казал, че под ясното крило имаме забележки. Началният съдийски сигнал вече е даден. О, какво подаване към Мадисън! Той трябва да вкара! Не, защо толкова се забави? Възможност за Шефилд! Какви намеси там в защита? Браво на нашите! Браво на нашите! Не загубихме концентрация и присъствие на духа. Много ключов беше този момент. 64-та минута вече. Няма никакви голове. Дори нямаме и кой знае какви възможности. Точно така, добре си сложи там тялото наш играч. Трябва да направим някакви промени. Определено не се получава. Добра намеса в защита, рискова. Вилфред Ендиди към Перес. Добри подавания там. Перес не може да бъде спрян. Възможност към Перес и 1-0. Ще победим. Джейми Варди бележи в 77-та минута на срещата. Тези дълги подавания обаче по земя не знам как се правят в PES. Определено те може да са ми ключово оръжие в сезона. И
те са една от причините, поради които може и да избера FIFA-та, но все още не съм избрал нищо. Как се правят в PES тези дълги подавания по земя, не знам. Тук съм наясно, разбира се. Опитът в FIFA-та също е много голям. И ще победим с 1-0. Определено колебанията, кое да бъде, дали FIFA, дали PES. Особено като направиш нещо такова и отиграеш ситуация така, както я знаеш много добре, така както няма да ти се получи в другата игра, те навеждат на мисълта да играеш това, което можеш. Но пък в PES-а победихме първия матч, ето и тук могат да ни вкарват голове. Не е важно къде биеме, къде се придава повече реализъм, определено в PES-а, но пък не знам, тук си има някакъв чар тази игра, който аз лично не мога да го обясня с думи. Виждате възможност за 2-0 и 2-0! 2-0! Мадисън отбеляза гол и днес ще спечелим срещу отбора на Шеффилд Юнайтед. Нещата се получават бързо. Това е игра, която просто всичко става бързо. Няма никакво изчакване, атаките са бързи, динамични. В PES-а обаче реализмът, по-бавната игра, има своят чар също така и... Тук обаче имаме там и Ебрахам, там го нямаме. Не знам, искам каквото и решение да взема, само да ми простите, ако сте фенове на една от двете игри. И ако сте мои фенове, да гледате, защото то това е важно фактически. Но не мога да се разпиляя и на двете игри, няма как. Този матч определено ми хареса в FIFA-та. Ще излезе така, че защото бия, но когато ти се получават нещата така, както ги знаеш най-добре, определено това може да те грабне. Сега възможност пред Тами Ейбрахам. Той ще отбележи ли за 3-0? 3-0 по дяволите. Не мога да повярвам какво се случва днес. Не играхме добре цели 60 минути, но ето че сега. Този Тами Ебрахам много ми липсва в PES-а, но не го дадоха най-вероятно. През следващия сезон биха се разделили с него. Треньорът ни е усмихнат днес. Три гола, разбира се, доволни сме. Но можем да вкарваме и повече. Затрудниха ни Шеффилд Юнайтед през първите 60 минути. Това от мен, приятели. Доволен съм на трансферите, които са извършени в FIFA-та. Доволен съм от кариерата в FIFA-та, но много ми харесва и тази в PES-а. И сигурно ще ми трябва още един епизод. Простете ми, още един епизод ще ми трябва. Няма как. Няма как просто. Чао от мене, до нови срещи. Цъкайте лайк към банката и се абонирайте, ако не сте го направили.